Здравейте, приятели! В днешното видео тук видях една моя приятелка, която знае за канала ми. Тук има една фенка, много готин герой. Както и приятелката ми има много герои, да не се обиждат. Всичките са много яки фенки. И така. Тази моята приятелка, ето даже едната написа абонирайте се. Много ви благодаря. И в днешното видео ще показвам как оцеляваме, обаче най-много ще е дълго 2 минути, защото не ми дава да качвам големи видеа. И така. Ето даже тук пишат. Ще напиша да. Омага. Това са най-яките фенки на света. Аз ще взема едно морковче, ще взема почти пълна енергия. Че аз много бягам в тая игра. Тя приятелката ми добре, че има бинт. Няма да изпоменавам името, защото не е хубаво, ако не искат да се споменава, нали? Що за пък къде заседна? Ей, пак са ги направили да живеят без крака. Жено, не ги яш. Защото хем ти тот няма от живота, хем ти дава. Не знаеш какво правиш. Елена не може да ни нападне през нощта. Така че най-дълго може да е 3 минути, така че имам още 1 минута. Тук засаждам дърво. И събрах точно дърва за картата. Добре, мапа. Добре, сега да сложим мапа. О, здрасти, Елен. Обожавам те. Искал да ти се кача пак на гърба, ама не става работата. Добре, това този път го хванах на камера. И чао, това беше видеото за днес.